Смисълът от приемането на който и да било закон е той да мобилизира, да стабилизира институциите и да даде повече шанс на гражданите да се чувстват сигурно и уютно. Аз мисля, че нормативната база до този момент дава достатъчно широта на действие на всички специални служби, на органите. Все пак да не забравяме, че миналата година всяка една от тях се здоби с подобен закон. А миналата седмица имахме закрито заседание, където бяха обслушани обширени доклади на шефовете на служби, от което стана ясно, че там се работи доста сериозно, динамично, напрегнато и това, от което имат нужда българските служби, са ресурси, финанси и кадрово обезпечаване. Прави впечатление, че тази забързаност от страна на министър-председателя като че ли идва да компенсира някаква друга празнота или реалност. Каква е тя, би трябвало те самите да отговорят. Още повече, че аз не мога в детайли да коментирам законопроекта, тъй като този, който беше лансиран в публичното пространство, беше изтеглен. Много е важно какво ще бъде последното изражение на законопроекта днес на заседанието на Министерски съвет. И да, когато влезе в пленарна зала, тогава ще можем да го коментираме по-конкретно. Но винаги, когато става въпрос за увеличение на права и свободи, за сметка на сигурността, обществото и то демократичното общество трябва да бъде на щрек. Ще отбележа още един факт, че внасянето на този законопроект и бързането му удивително съвпада с предстоящото начало на предизборната кампания.